Днес имаме силно слово. Слово което не крещи, но преобръща всичко. Заштото днешната неделја е манифест, но не манифест транспарант или песен на Ленан. Това е манифест на новија свят. Свят којто оште не е в заглавјата на вестниците, но вече започва там, кадето някој започва да слуша Христос. Христос воскресе, во истина воскресе, халилуја! Казвам се отец Кшиштоф, аз сум капуцин и всяка седмица од петък вечер до собота споделјам се с теб една проста мисел врху неделните четива. Кањате да посетиш моја подкаст ja.podbin.com. Там те очакват няколку минути тишина, съсредоточаване и размишление. Нека го кажем направо. Црквата никога не е имала лесно. И няма да има. Винаги е била пречка, заштото винаги напомня за това, което е неудобно. Црквата не е музей за светци. Застани пред огледалото и погледни. Да, това е црквата. Ти и аз и милиони като нас, вслушани в гласа на Спасителя. Това е истинската црква. За такава црква говоря. Црквата не е институција, както тврдят медиите. Црквата са ти и аз и този бездомен човек непријатно миришещ с бутилка бира в ръка. Това е истинската, реална црква. Тя е жив знак на противопоставяне. И за това, да, црквата винаги ще биде преследвана. Не заради спортните сестезања, не заради традиција, а заштото проповядва нешто което за този свят е неприемливо. Любов, којато не изисква. Любов, којато не се отказва. Любов, којато не може да биде програмирана. И това е непоносимо. Заштото светът обича всичко да е под контрол. Обича да знае колко струва, какъв ще е резултатът, каква е печалбата, а църквата и Исус казват: довери се, излез на дълбокото, позволи да бидеш воден. За това ще има преследвания. Вече ги има. Може би не с оръжие, но ги има. От екрана, от сарказма, от меметата, които свеждат всичко до карикатура, од мнението, че вярата е хобби за наивници. Само заштото проповядва нешто, което за този свят е неприемливо. Неприемливо дори за добропрактикуващи католици, когато видят любовта към ближния въплетена в конкретни действия. В Ватикана, който отваря бани за бездомните, в църквата, която допуска бедните в двора на Свети Петър, заштото това е любов, којато не изчислява, не пита дали си заслужава, просто действа. Но знаете ли какво? Бог е по-голям от всичко. И колкото повече тази църква е притискана, толкова повече ухае на Христос. Толкова повече свети и става сол на земята. Толкова повече е себе си. Но трябва да се държим не с отчаяние, не с страх, а с доверие. Дръж се за Словото, дръж се за Исус, който е Христос, който е Месия и Спасител, не е някакъв Исус. Дръж се за църквата, дори ако някой казва, че е от живелица. Заштото днес не е достатъчно просто да вярваш в Бога. Трябва да можеш да го разпознаеш по гласа му. В свят, пълен с шум, неговия глас не крещи, той вика по име. Няма да го разпознаеш, ако не го познаваш. Няма да го познаеш, ако не си с него. Съвременният католик, който не слуша Словото, увяхва. Тихо,
без сензация, без драма, просто губи връзка. Вярата не предпазва от страдание, но дава смисъл на страданието. И това е огромна разлика. Исус не дойде да основе религия, не дойде да обяви правилник. Дойде за да покаже лицето на Отца. Дойде като Христос, като Месия. Дойде да спаси, не да управлява. Светия Дух действа, но не с сила, не се натрапва, чака, уважава свободата. Затова ще го кажа отново. Дръж се за Словото, дръж се за Исус, който е Христос, Месия и Спасител. Дръж се за църквата. Не от страх, от избор, от вяра. Защото днешното Евангелие ясно казва: никой няма да ги изтръгне от ръката ми. Нито омразата, нито безсърчението, нито пандемия, нито падения, нито грехът, нито глупостта на другите, нито собствените ни грешки. Никой. Това не е набожна метафора. Това е гаранция. Така че не се страхувай да бъдеш християнин. Не се страхувай да принадлежиш на Исус. Защото това, което започваме днес, този свят, който никой не вижда, това е бъдещето. И Той, Исус Христос, Господ и Спасител, вече го е подготвил за теб, за мен, за нас. Амин. Христос възкресе, наистина възкресе. Халелуя!